Днес в Наука за здраве ще си говорим с доктор Айна Томова, която е хомеопат и нутритерапевт на свободна практика. Здравейте, доктор Томова. Здравейте. Изключително ми е приятно отново да ви посрещна в ефира на Code Health TV. Днес с вас ще си говорим за хомеопатия по време на бременност. Ясно е, че ние бременните жени няма как да се лекуваме с аспирини, парацетамоли и такива тежки лекарства. Обаче можем да се лекуваме с хомеопатия, което е много добра новина, защото все пак има така светлина в тунела, ако мога да го нарека. Защо да изберем хомеопатия по време на бременност? Защото е абсолютно безвредна. Защото е приложима в абсолютно всяка една фаза на бременността и няма никакъв негативен ефект, както върху организма на майката, така и върху плода. Така че абсолютно спокойно може да бъде приемана. Освен това е ефикасна, което е доказано. Абсолютно. И разбира се, тук трябва да отворя една скоба и да кажа, че има състояния, които изискват да се даде медикамент. Те нали, не могат да бъдат тези състояния лекувани само с хомеопатия. Да кажем, някаква по-тежка инфекция при майката, някакъв пилонефрит, не дай си Боже, някаква пневмония. Въобще, когато се налага, се прилага и конвенционална терапия, но е факт, че лекарите много внимаваме с изписването на конвенционални медикаменти в хода на бременността и те наистина се изписват само когато е много наложително. А има една огромна поредица от състояния, при които изписването на конвенционален медикамент още не е наложително, а хомеопатията може много да направи, за да облегчи оплакванията, включително и за неразположение на бременността, които пък конвенционалната медицина изобщо не третира, нали? Просто да. Казват ми, нормално е, бременна си, търпи, ще мине. Нека да започнем от имунната система, защото тя работи на по-ниски нива, може би 50%, не знам, вие ще кажете. Какво можем да направим една бременна да, така, да се защити от грипни инфекции, вируси и така нататък? Истината е, че по време на бременността не е случайно е малко по-отслабена имунната система, защото плода е вид чуждо тяло. Mm-hmm. Тоест имунитета ви не трябва да е в много активно състояние. Така. И разбира се, това предполагам повечето бремени жени го знаят, че имуностимулатори по време на бременността не се пият. Има много малко неща, които могат да се приемат. Те са изрично прецизирани, че са подходящи за бремени. Това обаче не важи за хомеопатията. Могат да бъдат подготвени, ако жената е склонна към чести боледувания, индивидуални профилактични схеми, които да я защитат малко повече. Те се съобразяват с начина, по който тя обичайно боледува, с наследствените и обременености, с начина на живот, който води, и са абсолютно приложими в хода на бременността. А ако се случи така, че да се разболее, повечето вирусни заболявания съвсем спокойно могат да отшумат бързо и леко само с помощта на хомеопатията, така че да не се налага друг тип лечение. Както и висока температура, например. Ами високите температури, кашлици, хреми. Всички симптоми. Всички тези, които в този сезон са ужасно често срещани, да. Освен ако не са свързани с някакво тежко протичане, с наличие на осложнение. Mm-hmm. Спокойно могат да се лекуват само с хомеопатия и да отминат много по-леко и бързо. А има много място хомеопатията при неразположението. Да. Аз тук мога да изброя десетки състояния, които тормозят бременната жена, т.е. сигурно и вие можете да ми подскажете какво ви вълнува. Аз вече минах първия триместър без никакви проблеми, нали, да чукна на дърво, аз мен вече два пъти ме подминават гаданията и повръщанията, но ето примерно тук в този случай... Има много какво има, да нали? Се помогне. Има много на мен ми е интересно, защо въобще жената и се повръща в този период? Вие знаете ли как се обяснява ами, това? Ами това не е до край обяснено, но е свързано с хормоналните изменения, които настъпват в организма на жената и очевидно някои са по-чувствителни на тези промени от други. Така че в хомеопатията ние даваме медикаменти хомеопатични, безвредни, приложими в първия триместър напълно,
които в голяма степен облегчават тези проблеми. А те са много често срещани. Вие, може би, сте една от малкото от тези 20-25%, да кажем, не знам дали има и толкова, не съм толкова добре запозната с статистиката, които преминават бодро през този период. Повечето имат повече или по-малко изразени подобни проблеми. А по-нататък стомашните проблеми не спират, защото се появява рефлукса, киселините. Киселини, точно така. Да, има какво да се даде и то доста ефикасно от хомеопатична гледна точка. Много жени се притесняват от стриите, например. О, да, които, Петната на бременността, ние ги наричаме хлоазма, нали, това са тези кафяви петна, които често по лицето се появяват, пак не при всеки, а при жени, които са предразположени. И тук за тези промени също има какво да се даде чисто хомеопатично. А когато говорим за кръвоносната система, примерно, ето, венци започват да кървят, има предразположеност към запек, който не е свързан с това, но пък той е свързан с, как се казва, хемороиди. Да, точно евентуално. Така. Тук има ли какво да се направи? Защото ето тук лекарите конвенционалните казват търпи. Да, това ще мине. Има какво да се направи. Имаме какво да дадем и за хемороиди, и за разширени вени, което да укрепи съдовете, да намали тежестта в долните крайници, болката в хемороидите. Има много какво да се направи при жени, които знаят пък, че имат такава склонност. Да. При тях може да се направи и профилактична програма, която да бъде приемана в хода на бременността, която да намали риска от подобни осложнения. За самия запек също така има какво да се направи чисто хомеопатично. Да. Както при бременната жена, така и много често дечица са с запек също. Там нямаме кой знае колко възможности конвенционално. Абсолютно, да. Но пък има какво да се направи хомеопатично. При захранването наистина повечето дечица минават през това. Има също повишаване на риск от пикочни инфекции в хода на бременността и това е нормално, защото матката нараства, тя полягва, така да се каже, върху пикочния мехур, което води до по-често уриниране, до непълно изпразване на мехура. А за гъбички можем ли да се погрежим, защото гъбичките, освен че са досадни, те биха представляват една опасност от преждевременно раждане, доколкото аз знам. Има какво да се направи за гъбичките. Пак жените, които са склонни да правят гъбички, които знаят, че едно влизане в басейна и гъбичките са на лице, или прием на антибиотик, гъбичките са на лице, те си знаят, че са склонни. Да. За тях правим и профилактични схеми. А когато се появат гъбичките, има и какво да се даде, за да се преодолее оплакването в момента. Почти всички жени, особено в последната фаза на бременността, се обзавеждат с гъбички и това пак е нормално. Защото може би аз съм от тези пак 25% да чукна на дърво. Вие сте родена да раждате явно. Явно, да. Да, но много често се случва, наистина, защото се променя средата във влагалището, pH на влагалището. Има си причини това да се случва, както и да има по-чести пикочни инфекции. Пак са причини, свързани с самия ход на бременността, с повечето глюкоза в урината, с подпуснатите стени на пикочния мехур, защото прогестерона води до такова отпускане на мускулатурата и той може да прави и запек и да бъде и в една от причините за по-честите пикочни инфекции. Това недобро затваряне на сфинктера, който, да кажем, отделя уретера от пикочния мехур. Но всичкото това може да бъде подхванато с хомеопатия и профилактирано. Да. Защото, да кажем, ако ви възникне една пикочна инфекция по-сериозна, тъй като това може да доведе и до бъбречно възпаление, което вече е много тежко състояние, обикновено антибиотика не може да се размине. Да. Но ако вие знаете, че често правите пикочни инфекции, можете да си направите профилактика с хомеопатия, така че нещата да бъдат по-спокойни по време на бременността. И тук искам да завършим с това, че да, всички ние бременните страдаме от това, това или това, но тези профилактики и лечения трябва да бъдат индивидуално предписани от лекар, нали така? Абсолютно. И то не е просто самозванец хомеопат, а истински лекар, който да може да разпознае всички тези състояния, да бъде така адекватен за следствията, причините така и да предписва точни дози, нали така? Да, както и да следи хода на
В хомеопатията това е много важно. Ако искате да имате успех, един от основните принципи на хомеопатията, това е индивидуализация на терапията. Ако не я подборете индивидуално, шансовите ви за успех са доста ниски. Mm-hmm. Тя се прави за човека, да, а не за симптома. Защото с едно и също заболяване, различни хора, в зависимост от терена, от това, което са така, те самите, разгръщат различна симптоматика, с различна интензивност. Всичко това хомеопатията го съобразява. А лекарят пък трябва да прецени докъде може да върви само с хомеопатия и от кой момент нататък трябва непременно да назначи конвенционална терапия, за да не навреди. Много благодаря за това интервю. Времето отново отлетя. Дами и господа, ето това е книжката на доктор Райна Томова. Ето, ако се вижда, нека да се види добре, защото вътре има магии и все пак консултация. А сега обратно в студиото.